Къде е тя? Намерих я. Аз не знам къде е беше. И аз знам къде е. Не! Ще ме изгони! Помощ! Помощ! Ще се скрия в кошарата. Кошарата никой няма да ме открие. Нали? Нали? Никой няма да ме открие. Мога ли да избягам през прозореца? Не мога. Открих се. Тя къде? Видях я. Бягай! Бягай! Къде си? Зато теб. Мене ме няма. Крийте на нашето място. Да, аз намерих по-хубаво. Какво? Тази я няма. Тя не идва горе. Тя е само долу. Това е сътворението Не, тя не вече. Тя вече не е долу. Намерих още едно скришно място. Къде си? На долния етаж. В туалетната съм. На долния етаж. Мисля, че я видях, но не съм сигурна. Тя е излезнала. Тя е излезнала. Къде си? Откъде я виждаш? Няма я. Там си я видела. Какво? Не, унази няма. Че знам тя къде е. Къде? Може би и плака в кола. Не съм сигурна, но мисля, че е така. Не. Тя е заключена. Ти си в гаража. Аз влезнах в туалетната. Кради каквото можеш, кради. Каквото можеш, кради. Аз ще открадна и това. Намерих си чипс. Ела да ядеш чипс. Искаш ли чипс? Не искаш чипс. Добре. Имам и близалка. Ето и близалка оставя. И един кремвирш. Не кремвирш, хот-дог. Къде си, бе? Къде си? Но съм красива. Ето ти хот-дог. Ето хот-дог. Не, ето хот-дог. Как да дам хот-дог? Не мога да ти дам хот-дог. Ти имаш зомби, добре. Искаш ли това? Ти какво ще съм? Да, ама така ще се виждат. Не, завърна. Тай се завърна, виж. Ще не затворя. Не, по-скоро теб ще затворя. Аз ще мен да затвори, защото аз съм твърде голяма. Твърде. Аз си взех близалчица. Не, намери ме. Близалката ми. Не ме намери. Чакай да си взема и чипса. Че го оставих. Чипс! Опен! Къде е моята голяма капибара? Не е го. Банана. Чикен, банана. Пак ме изгониха, човек. Мен само ме гонят. Вижте, тук са ме хората. Хората. С всичките ти хората. Това ти взема. Добре, всичко. И
Така, мисля тези епизоди да завършат тук. Ако искате още части с Софи и да сме пилета, абонирайте се. Бай-бай!